Спомнете си отново тяхната история. Какво искаш да кажеш? Че между нас няма никакъв шанс повече, така ли? Между нас има само невъзможни неща. Наистина ли си мислиш, че можеш да ме разиграваш? Уж сме приятелки, а се срещаш с Борис зад гърба ми. Марина! Маме! Имам чувството, че полудявам. Струва ми се, че я познавам похитителя. Валерий, не мога да се преструвам, че те няма. Не мога да спра да мисля за теб. И за какво толкова си говорите? Чакаме човека на Юри. Честито. Ето го човека на Юри. Всичко продължава от 9 септември. Забранена любов. Само по Нова телевизия.